Здравейте, скъпи приятели! Приветстваме ви, добре дошли на тази вечерната работилничка по масаж с четка. Значи, намирате си една удобна славничка. Ето, например, като тази, на която аз съм си полегнала. Да, виждате ли, имам си ушички. И панделка. И панделка. Предлагам Вики да ни разкаже как точно възникна тази идея за масаж с четка. Вики? Здравейте, мили деца! Един ден, този горещ ден, отидохме в едно магазинче. Там мама си купи фрапе, а аз бадеми. Започнах да се въртам в магазина и зърнах тези четки, като тази, имаше по-малки, по-лукави. И питах мама, за какво са тези четки? Тя каза за гримиране. Аз пък си помислих, че са за були. И аз казах, може ли да я купим? И мама ме попита, ще ми правиш ли всяка вечер масаж? И аз казах, да, обещавам. Общо взето така протекоха нещата. Доста е приятно и приспивно. И изключително така разпускащо. Предлагаме тази идея, препоръчваме я на всички От канала. и не само, на всички от канала и не само, които обичат вечер да се почувстват спокойни, да се отпуснат и масажират. Точно така. Пожелавам разкошна вечер и лека нощ и сладки сънища. До следващия път!